Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Диана и днес ще ви разкажа за Националната розженска обсерватория. Заслужава си да се посети. Тук мястото е специално избрано, както ще разберете, ако посетите и слушате беседата. Има един много голям телескоп. Можете да го видите, можете да го пипнете и да изслушате прекрасната беседа от порядъка на 1 час. Също така в двора на обсерваторията има, както виждате, и много други по-малки по размер телескопи, които заснемат небето и обследват звезди и планети. Както казах, беседата е изключително интересна. Винаги има какво ново да се научи, да опресните вашите знания. Разходката след това и оглеждането на другите куполи също ще ви достави удоволствие. Това беше от мен. Хубав ден!